нещо не са как да тренирате, но преди да ви науча, искам да ударите по един моят страник на това видео. И така че абонирайте към нас, да ударите по един моят страник на това видео. И така че нека видеото да започне. Ето хора, първа стъпка да направим 20 личеви опори. Ще видим дали мога. Така че, аре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Малко почивка, чакайте. Но хора, преди да направя кратка почивка, да спия хибелует. Да спия малко хибелует. Хора, между другото хибелует га раздават в Kaufland вече. Хубава. А сега 20 личеви опори. 20 личеви опори, да не може да се научим и как да направим въртолежки. Чакайте какво да се настаня. Ето хора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Голяма ме заболя. Сега хора, да направим малко за цяло. Ама не знам как се прави. Толкова само да правим и толкова. Ще правим ето това. Ето за това. Но сега ще ви покажа как да се правите. Ето хора, правим така. Este pano. Стига не толкова. Стига не. Сега да правим за... Какво да правим? Ама цели чета ми се показва, не ли?
се, а за остата си покажа. А не малко лицето ми да си покажа. Много ми дразни така. Сега да правим малко да ви науча как да правите въртолежки малко. Малко. Много хора преди да ви науча как да правите татуировки въртолежки и мога да спия хибелове, защото много съм жаден. Жи при малко пиха, ама не ми стига. Хубаво. Хора, чакайте малко да направя телефона. Аре, как си правиш, бе? Готово. Сега, първата стъпка, така, нали? После втората стъпка, така. Не, така. После така и така, нали? Така се прави. Яхте ли? Сега към втората задача. Пак също така, той път, така, така, ето. Така и така. Така и така. Така. Как се ли? Чакай. Така. Сега. Втора стъпка. Пак така. После. Така. Завърси се. Така. После. Така. И ето. С тези. Ето. Така. Вижте. Така. Така се прави въртолежки. Вижте. После така. Така. Ето. Така се прави. Така се прави. Сото. Хора, как направих? Така. Ето. Жена цяло прави така, вие клякате. И така. После така. И така. И аз паднах. Ето. И после така. Хора, се изморих вече, но не знам колко въртолежка чака. Да, видяхте ли как направи? Така се прави. Косата е топ добре. Хора, сега продължаваме към третата стъпка, но преди да мисля какво да правим. Ето, хора. Правим така. Така. Винаги така, защото така може да страхуват от вас. Така правите. Ако правите така, може да правите така. Така и се искат, и те се възможно не би. Така че правите така.
ви началото е така. Така, после така. Тялото е така. Видяхте ли? Така спре. А след като ударихте, това другия и правите така. Така винаги гърба изправен. Така да може да се личи така, че така сте по-големи. Така, аз как първо съм по-малък. Така сте по-големи. Видяхте ли се с става въпрос? Защото хора, аз уча карат. Хора сигурно се научат карат. Сигурно са. Просто вкъщи си тренирам, ходя на училище и така. И аз така правя. И така аз така се научих. Аз вкъщи тренирам, ходя на училище, е хубаво, изкарам, идвам си, тренирам пак и така. Така се прави, за да може да се научите как. За да може да се науча как да се бия. И да има стойки. И така че хората да се страхуват от мен и пръста ми. Опа, добайте не камината. Ами хора, надявам се да ви хареса това видео. Ако ви хареса, сигурно се абонирайте с канала с камъка да дарите по един лайк на това видео. Ми приятели, чао!